¡Ay! ¡Ah! ¡Cuidado, sí! Thank you.
Леска няма гола грудка. Трябва да измислим нещо. Еми, прозрачно ми е.
Malko trябва да зарежда, да и така. Бива. Щях да 3 дена да се измъкна до морето и пак ще върна. Ами, имам тираджитски тени, имам. Спокойно. Добре, айде. Go!
visual e velhos visuais. Thank you.
Beep!